И така, симпатяги, както казах, доста неща идват. Това е хардуерче, разпънка с носачи и още една разпънка за отзад. Раздвижени, пак за задницата кембър кит. Ето и за предницата кембър китче, но проблема е такъв, че дисковата херния ми се влоши доста тук от ноември насам и се наложи да се оперирам. И сега още 3 месеца, поне ще съм извън строя. Частите са на лице. Задните спирачки, целият кит е на лице, обаче възможността да работя по колата е нулева. Ще трябва доста да се пазя тук поне 3 месеца. И най-вероятно и за този сезон няма да успея да се включа да събера колата, което е доста жалко, доста ме яд. Но последните дни, последните седмици дори не можех да се изправям да ходя и операцията беше неизбежна. Просто малшанс. Общо взето нещата са на лице. Може би ще се опитам да взема масло и така нататък, защото всичко друго го има. Само ремъка трябва да го оцеля точния, тъй като взех един пистов ремък. Не е дължината, която ми трябва. Всичко е с поръчка от гледна точка на това, че доста неща съм променил и трябва да оцеля точната дължина. И поне да се опитам да запаля колата на този етап, което пак няма да е най-вероятно близкия месец, защото поне 3-6 седмици трябва доста да се пазя, но това е положението към момента. Очаквайте скорошно включване.